Роботата! Кой съм аз? Чакай, тук едно лище си го бях записал. Една секунда. Да, ето ме, аз съм Роутит. Здравейте, аз съм Роутит. И сега продължаваме от Найсенсеск. Съжалявам, не мога да прочета как трябва. Това беше последната мисия, на която севахме. И сега отиваме на нея. Не е хубаво да се пуши, не го гледайте той. И много... Добре. CJ секси. Маски си припадат по мен. Припадни ма. Не мръди. Опа. Ох, и тази матка не мога да припадне. Сега на Big Smoke или на S? Ай на Big Smoke, че е по-голям пич. Нямам ли кола? Окей, взема кола. Искам да скача горе, не мога и това. What? Искам първо на Big Smoke. Другия епизод, че е на този С. Сори, майка, бягай. Знам, че си от гроф, извиняй много. Забравих, мишката ми трябва да е пусната като управлявам. Та, аз мисля при всяка по-кратка мисия да ходим във фитнесът. Сега го видях и всеки да ви кажа. При всяка по-кратка мисия ще ходим тук във фитнесът. Big Smoke. Айде. Ок, лок. Хей, хоми. Съжалявам, ще игра тази игра без звук, отново повтарям. Просто играта е доста стара и вече данните за аудио проверехте си стрити. В момента има доста малко игри, в които... Доста малко такива GTA San Andreas, в които има звук. Данните си стрити, просто сега аз безискам съм ги изтрил. Доста преди да почне тази поредица. И сега нямам тези данни за звук. И не можем да... Не мога да чуем какво си говорите, че поне имам звук през другото време. Не, нема хора, нема скачам. Ма Big Smoke с долната кола. Те за какво му гръмнаха старта, беше си толкова убава. Той вел от госки му... И му скривих цялата броня. Това са така мощна кола. Нищо не сте видяли. Той ще ме е снял, нали? Нали? Да. Чинге! Бегай! Бръсник. Чинге. Блъскаме се пред Чингето, трепно се и то дори дума да каза. Окей. Завиди дрифт. Сега пак. Бум. Да ви кажа, има коментар, който ме мотивира даже много повече да снимам клипове. Той е в с Богом последно видео. Онзи иска да проверя дали има изобщо някакви истински фенове. И се оказва, че има истински фенове. И много благодаря на него. Той ми даде стимул да снимам все още и още. И няма да спирам да снимам. Никога. Когато се оттече или нещо, ще му видя на коментари, готово. Околок, хоми, околок. Това нещо много голямо самочувствие извади, бе. Какво да ни е страве, бе? Аре, искам да го спукам, бе. Айде, бе, искам да го спукам, бе. Сега се бием ли с него? Ма си Джей погащи. Ма не бе, айде. Как ми се отваря, айде, аз съм готов. Не то ръзък човек ще му не бучи там, където не го трябва. Кота? Аха. Дай га, скачайте малко. Искам да махна тази отметка от там. Ние ли махнах? Махнах ли вече, да? Махнах отметка. Имаше много грозна отметка. Жъм. Чинге, здравей! Ла. Да минава ли тук на побряко? Да. Бе, минах.
Чакайте, чакайте. Ги убили тия? Много гъсно, те са балас. Не, мерси. Не го спирувала мисията. Аз стигнах далеч. Drive to Freddy House. Опа. Пипнах мишката без да искам. Сори, извинете. Го вкарам, когато нямам това мишката. Мамка ми. Излез полицай. Опа. Биг Смок излезе с колата. Ще купа ново. Ако има някой за 1000 лева. Фредди Хаус, това. Не ми... Сега престрелки ли ще има пак, бе? Сега ще става тук престрелки, бой. Това казва Карл. Това е то Фреди. Кой ще правим се? Айде, fuck my life! Това Саня от тепа. Как че се бързо? Това е една агентна мисия от Роска, я трябваше да последваме това. Как толкова лесно падам от мотора? Не, мамка. Кой ви дал книжка на вас, бе? Къде отиде си? Ето го. Стреляй го! Стреляй, бе, че бе! Стреляй! Стреляй го! Пак не чак да заборя. Това тук беше фатално. Аз стреля го, човек! Но той въобще не стреля. Мамка му. Какво правите, бе? Идиот. Ето го. Крипи! Стреляй, бе! Колко трябва го целим пари. Той ще направи такива войни, значи според мен това е цялото инсценирано. Всеки път, който да минава тази мисия, сигурно е еднакво. Фак заминава, аре бързо, че заминава! Качвай са! Отпускахме край. Защо искам първо да минем Биг Смок, бе? Той е по-трудно да минем. Как 300? Бъдатски жадно. Стреляй! Това беше бахти яската. Ой, не вкара съм срещата. Прави лойка, що ме гледа сера. Стреляй!
стреля вече. Чудо ми, това не мога да го оцени ли какво? Камо не. Давай! Искам това постоянно да стреля. Той е бот, не няма да свърши крушените. Потом той не може да се убие. Той е създаден за да накара до някъде. Окей, май дигна задна сега. Ама ще умра. Окей, отребахме го. Майко най-накрая го отребахме. Чакай, да си спирам някоя кола, де. Ай, ми давай. Качай се, качай се, качай се. То Фредди се качва ли? Май не. И аз той дори не е Фредди, не. Какво дели с ръка, бе? Той е около, бе, не Фредди. Фредди не го преследвахме. Аре, качай се бързо. Дай газ. Това капак не се махне, пречи ми. Капака ми пречи, написа. Написа капак. Капак? Окей, е така. После мога да се взема кръв тук от болницата, нали? Ай, да. Това откъде да бе? Да малко адресен полицай. Чакай сега, тук трябва да е болницата. Ето това е болницата. Еми, ок, ще изчакаш малко да се взема малко кръв. Тук няма и кръв даже, фак. Малко хубаво че спря. Това всякъде е. Този клип май ще стане малко дълго, чека майде. Това мисълта беше трудно, поне минахме. И още не сме, да е по-трудно минахме. Тук някъде на урея съм. И ще трябва да отключа. Не, тук да мога да там. Тук ще мога и там. Оу! Fuck! Окей. Оп! Тъпо такси. Окей, вече ми на еднаква височина с това дистанцията, в която трябва да стигнем. И кажа, аз първо бях доста против GTA, защото просто беше ми скучен, като сега като почнах да играя, да се пристрастих към него. Аз вече не ми се прави какво е на Minecraft, а само на GTA. Ама не, на Minecraft ще не съм бъл. О, окей, тък му отиваме за косвални. Ще имам по-да малко кръв.
Не, само да ми кажи, че тук трябва да стреляме. Аз нямам кръв. Чекай, то май... Само респект. Но то тук не работи. Окей, значи другия клип ще мине тази мисия. Сега искам да идем да си наедем. И да се накълвем. Ай сега апне малко. Мамо... Той не закусване. Айде, давай. Дом. Рочно. Стигам толкова. Опа. Стигам толкова, жено. Другата мисия пак ще минем отвън Оклок. Окей, мишката им пак умря. Лекто изгледа мишката им пак ще оживе? Не. Окей, няма... Тъкмо ще се откажеш да ходя на гров да сейфаме това е. Сега тъкмо ще ходим с тази кола, нашата си. Тази кола ще сложа в гаража и се надявам по другия път да е цяло. Аз съм П, ето гров. Нека тук, ето. Отиваме да сейфнем. Значи тази баба, видяхте ли как ходи, ама може така да се фърли, нали? Извинявай. Пак извинявай. Ето, блъскаш му на колата, извинявай. Блъскаш него, извинявай. Убиваш го, извинявай. Дай га за Бургас, дай га за Бургас. Той чинги нищо не... Пак две патрулки една за друга. Май това ще ми стане класка в епизодите. Извиняй, бро. Само малко да се мазах. Натискам W, отколко се може по-силно, дори не го пускам. Да си вземем въздух колата, как се вика. Натискам го с колкото се може повече сила. Вече имаме доста скучни мисии. Какво ще кажете другата мисия да е на... Пак да е на Big Smoke, защото видяхте Big Smoke мисията са трудно и ето. Другата мисия ще е на Big Smoke. Оглок ще е по-другото. Идеално запомня. Май това как напомня. В гаража се мушкам тази колица. Отваряй. Това си нашата кола. Сега ходим да сейфваме. Като седма. То. Чакайте само. Тук дали има нещо, което искам? Спрей. Как още куршум? Фотоапарат. Не си струва, пак казвам. Дай да си разгледаме оръжието. Дум. Браун. Може ли се буди съм тук стената? Не. Тъпа стена. Окей, сейфваме всичко. Търбочета, това ще бъде от мен. Ще се видим в следващия клип. И до скоро. Чао.